Сега биеме тая левата. Е, тука виеш, тая една доста... Ще можеш ли да издрапиш? Батко, ще му дам цялото. Ти да не мислиш, че ти ще издрапаш, бе, бастун. Лазиш ли, бе, Марциняко? Това е свайка, бе, батко. Бета, излагаш ти мъ. Само цвайтари горе. Леле! Леле! Марциняко днеска не му върви. Василка, слези му извади мотора. Въпреки че аз на турбодизели не обичам се качва, ама... А как мислиш, дали ще си по-добър с някоя хубава Enduro 4-та? По-лесно ми беше с ТТР. По-лесно с ТТР е, то е 150 кг. Е, това какво не ти харесва освен старта? Не ми харесва Разхода. разхода. Разхода и мен ме притеснява, ела тази... Малко по-къс са другите мотори, не така между осните му е по-къс. Е, това е по... Повече е така се вие. Ма това е по-хубаво за ендурото, да е по-къс между другото. По-маневрен. По-маневрен. Леле, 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 леле. Това директно отива в Ендуро България. Продавай този Марциняк и си взимай колело. Да слизам ли, бе? Кажете нещо за камерата. Май гума, бе. Абе, то верно ще са иска гума, ама. Не се. Сей, с мен. Абе, си има засилка. Аре, бе!
Райчо, имаш физиката, ама нямаш психиката, моите дете. Не. Остава. Аре, че ми стина мотора, трябва да пускам смокач. Забравил си да караш, бе. Ма си се научил да слизаш обаче. Сега отиваме на тази със скока. Там ще е мъката голяма. Там че ни вземе. Обаче. А каква Антонио е направил? Нова. Една там на чешмата. Не тия... Там на след кръстовището, не. Едни много дълги, с чекълести такива. Ама сега има една нова, зверски дълга. И само нагоре, човек, за цялата газ, трета, се едно сесовци катериш. Ще покараме, ще отидем. Че има едно деренце интересно. Браво, бе! Четвъртия или петия път? Го става, бе, бато, 10 пъти.